успешен. Той се е подсигурил и в съда, или както официално се казва, в независимата съдебна власт. Там всички обвинения отпадат. През 2002 година издателят Иво Прокопиев е обвинен за незаконна приватизация на Каолин. Година по-късно съдът сваля всички обвинения и съдебното дело завършва с обявяването на Прокопиев за невинен. Икономическата база на империята около Капитал е изградена. Сега е дворец на политическите амбиции на червенобузестото момче от Разград на име Иво Прокопиев. Покрай разширяването на медийната му империя, Иво Прокопиев става член на Икономическия съвет на президента Петър Стоянов. Става председател на Конфедерацията на работодателите и индустриалците в България. Най-голямата бизнес организация в страната. Както и заместник-председател на управителния съвет на Съюза на работодателите в България. Заема същата позиция и в Съюза на издателите в България. Приемат го за член на борда на Световната асоциация на издателите и член на борда на директорите на Европейската асоциация на издателите на вестници. Държавата също му отдава почести, след като му е подарила огромен бизнес. Прави го председател на надзорния съвет на НОИ. Приватизираната по времето на Иван Костов Булбанк става собственост на Unicredit Group и Прокопиев веднага се появява като член на Международния консултативен съвет на Unicredit Group Италия. Как му остава време да посещава тези всички институции, той си знае най-добре. Но върхът на всичко идва през април 2010 година, когато е обявен за почетен консул на Канада в България. Предложен е от Николай Младенов, който работи и като експерт на Световната банка. Впечатляващ списък на ангажименти, в който сигурно са пропуснати и още от титлите и постовете на разградския комсомолец. Като всеки натрупал с измама и престъпления милионер, Прокопиев се хвърля и на фронта на благотворителността. Канят го и той не отказва да се включи в неправителствени организации и сдружения, сред които приятели на Българското училище за политика. Помощ за благотворителността в България и финансово-икономическата инициатива Глобална България. Що се отнася до последната, там окончателно лъсват дългата ръка на Джордж Сорос, защото в учредяването на Глобална България участва Стефан Попов, председател на фундацията на Сорос Отворено общество. Обърнете внимание на участниците в тази инициатива. Това са хората, които много приличат на Прокопиев и следват неговите морално-политически закони. Ето ги и тях. Цветелина Бориславова, председател на надзорния съвет на Сибанк. Левон Хапарцунян, шеф на Булбанк. Франк Бауер, председател на съвета на директорите на Българо-американска кредитна банка. Валентин Златев, шеф на Лукойл България. Сашо Дончев, шеф на Овъргаз. Иван Кръстев, Център за либерални стратегии. Красен Станчев, Института за пазарна икономика. Огнян Шентов, Център за изследване на демокрацията. Стефан Попов, Център за изследване на демокрацията. Иво Прокопиев, издател на Капитал и Дневник. Венелина Гочева, главен редактор на 24 часа. Алберт Парсънс, шеф на BTV. Красимир Гергов, собственик на рекламна агенция Крес. Тези имена са част от нещо много по-голямо. Обединение на хора, свързани и оплетени с безкрайни връзки. Икономически, финансови, личностни. Това е кръг, който има претенцията да ръководи страната и направлява политиката и дори и днес. Макар, че някои от членовете му вече са с променен статут. Но в този вид групировки нищо не остава празно. Техните места или вече са заети, или тепърва ще се попълват. Общото между тях е Джордж Сорос с фундацията му Отворено общество и неговият финансов ресурс. След като Иван Костов слиза от политическата сцена, Иво Прокопиев не отива да плаче на рамото на своя икономически благодетел, а се ориентира правилно към новата власт. Юпитата на Симеон са взели икономическата власт и при тях неговият бизнес продължава да цъфти. Мястото на агнешката главичка Николов, като покровител на бизнеса на Прокопиев, е заето от царската икономическа министърка Лидия Шулева. Добрала се до високите постове в държавата, благодарение на топлата си връзка с кръга Капитал. Шулева явно е благодарна жена, тъй като за 2 години в икономическото ведомство осигурява изгодни сделки за благодетелите си.
По нейно време и по съвет на Прокопиев, прословутите ЕРП-та са разпродадени на електроразпределителните компании, а държавата остава с миноритарен дял. Лидия Шулева помага на Прокопиев да се здобие с акции в БТК, Булгартабак, Български морски флот. По това време новобогаташът става и обект на интерес и коментар от Американското посолство в София. В една от грамите дипломатите в българската столица дават описание на Прокопиев и неговите амбиции. Ето какво се казва там. През 1993 година Иво Прокопиев започва да издава собствен вестник Капитал, един от най-пристрастните вестници в България. Вестникът стои в основата на мощна икономическа групировка, която не само прави собственика приказно богат според българските стандарти, но и разпалва в него аспирации към политическата власт. Вълшебната приказка за Иво Прокопиев продължава и при тройната коалиция. Сега ролята на закрилник на бизнес интересите на разградският милионер поема Румен Овчаров. В резултат милионерът влиза в бизнеса с износ на ток. Фирмата му Vivid Power веднага след основаването си получава лиценз за търговия с електроенергия. Овчаров дава идея на Прокопиев да участва в далаверата с ВЕИ, така наречената зелена енергия. Когато на власт идва ГЕРБ, замислената в началото като далавера в разумни рамки се превръща в огромна далавера, изпусната от контрол заради лакомия и коствала февруарската революция от 2013 година, свалила от власт кабинета Борисов 1. По време на управлението на ГЕРБ са присъединени 10 пъти повече ВЕИ-та, отколкото докато на власт е била тройната коалиция. Хора, пряко свързани и подкрепящи ГЕРБ, получават годишно над 70 милиона лева от ВЕИ мощности, които са свързали с мрежата на НЕК по време на управлението на ГЕРБ. Като това стана основно през 2012 година. В сектора има 30 основни играчи, като Иво Прокопиев е сред водещите. Негови фирми имат годишни приходи от 9,4 милиона лева от ВЕИ. За периода на управлението на ГЕРБ, медиите на Иво Прокопиев са единствените у нас, които получиха 3 милиона субсидия от фондация Америка за България. Явно жестът е вид заплащане за информацията за българския бизнес и участниците в него, която Прокопиев услужливо дава в Американското посолство. Не е случайна и информацията, че Прокопиев е минал специален курс за премиери в САЩ. Също вид награда за агентурната му активност в полза на ЦРУ и Американското посолство в София. Не е случайна и друга информация. Иво Прокопиев стои зад политическа формация, която ще е под негов контрол, като начело ще са други познати личности от неговия кръг. Иво Прокопиев не пропуска нито една власт, в която да няма свои хора. В кабинета Борисов 1 такива са Кристалина Георгиева, Симеон Дянков, Трайчо Трайков и дори президентът Росен Плевнелиев. Това беше за днес по отношение на българските медии, които са спонсорирани от Америка и обслужват интересите на колонизатора ни. С безрезервната подкрепа на почти всички управлявали от началото на прехода до днес.